въвеждането на вероучение в училището било анахронизъм. Ако анахронизма е нещо, което не е с времето си, нещо изостанало, нещо демоде, нещо назадничево, нещо от стари епохи, които се мъчим да възродим с неясни цели, то най-големият анахронизъм в историята на Европа това е Ренесанс. Ренесанса възражда идеологически, философски, естетически концепции от преди 20 века. От античността, от разцвета на античността. Следователно проблема на тези хора не е във времето, а в нещо друго. Тях очевидно нещо им допада, друго им допада и се чудят как да го заклеймят, така че да бъде отхвърлено. И това са такива прогресистски схващания, защото много наивно да си мисли, че света винаги върви от зло към добро, от просто към сложно, от несъвършено към съвършено, от бедно към богато, от зло към добро и така нататък. Това не е така. Не е така. Ето, споменатия Ренесанс вече показва, че някои неща са били по-добри преди 20 века, отколкото са в момента. Тази логика на непрекъснатия прогрес води до абсурди като идеологията на трансхуманизма, когато един ден човечеството ще излезе в информационни облаци и това ще бъде неговия апотеоз. И дори Бил Гейтс вече наскоро четохме, че е казал, че до 10 години изкуственият интелект толкова ще навлезе в нашия живот, че ние ще бъдем с двудневна работна седмица. Какво ще правим през останалото време? Той това не го казва. Ще се наслаждаваме или може ще се друсаме, ще пием или любов ли ще правим, ще доказваме себе си, ще развяваме себе си с лилави коси, с пирсинги по бузите или аз не знам какво ще правим в останалите дни, когато няма да се трудим, няма да създаваме и няма да работим. Но както и да е, очевидно аргумента за анахронизма е неработещ, глупав и ефтино манипулативен.